Здравейте, приятели! Вие сте с нашия седмичен обзор. На 16 септември Русия официално престана да бъде страна по Европейската конвенция за защита на правата на човека и основните свободи, 6 месеца след изключването от Съвета на Европа. Генералният секретар на Съвета на Европа Мария Пейчинович Бурич изрази съжалението си в тази връзка. За четвърт век Европейският съд по правата на човека е признал Русия за нарушител на конвенцията почти 3500 пъти. И това е всяко осмо решение на съда в Страсбург за цялото му съществуване. В момента повече от 17 000 жалби срещу Русия чакат разрешение, включително във връзка с провеждането на специалната операция в Украина. Президента на Мексико Андрес Мануел Лопес Обрадор предложи създаването на група от международни посредници за преговори за прекратяване на конфликта в Украина и постигане на глобално примирие. Това каза той на пресконференция в понеделник. Обрадор възнамерява да внесе подходяща инициатива в Организацията на Обединените нации. Говорим за създаването на комитет от посредници с участието на индийския премиер Моди, папа Франциск и генералния секретар на ООН Антонио Гутериш, за да започнем незабавно преговори както с президента на Украина, така и с президента на Русия и да постигнем с участието на всички примирие за най-малко 5 години без военни учения, без ядрени ракетни опити, без интервенции, без участие във вътрешни конфликти, каза той. Комисарите по европейските въпроси в Министерството на външните работи на Франция, Германия и Полша, така наречения Ваймарски триъгълник, излязоха с изявление в петък, призовавайки за преддефиниране на ключовите принципи на политиката на Европейския съюз прямо Русия. Документът е разпространен от Министерството на външните работи на Германия. В него се казва още, че Европейския съюз трябва да защитава ценностите си пред лицето на предизвикателствата отвън. Представители на страните подчертаха необходимостта от оказване на помощ на Украина и подкрепиха ограничителните мерки срещу Русия. В навечерието държавният секретар на унгарското външно министерство Тамаш Менцер заяви, че през есента Европейския съюз може да преразгледа политиката на санкции срещу Русия на фона на наближаващото студено време и недостига на гориво. Както каза турският президент Реджеп Тайип Ердоган в събота след срещата на върха на Шанхайската организация за сътрудничество, страната му се стреми да стане пълноправен член на организацията. Членката на НАТО Турция е партньор в диалога на ШОС. Въпросът за присъединяването ще бъде повдигнат в рамките на преговорите в Индия. Председателството на ШОС ще бъде прехвърлено на Узбекистан в най-близко бъдеще. Благодарение на тази стъпка, нашите отношения с страните от ШОС ще бъдат прехвърлени на съвсем друго ниво, каза Ердоган. В четвъртък лидера на шведските консерватори Улф Кристерсон се зае с формирането на правителство с подкрепата на крайно десните шведски демократи, които за пръв път станаха втората по големина партия с 20% и половина от гласовете. Ден след безпрецедентната победа на десния блок на парламентарните избори, лидера на социал-демократите Магдалена Андершон подаде оставка като министър-председател. Тъй като нарастването на престъпността в страната се превърна в една от основните теми на изборите, шведските демократи предложиха в програмата си да се увеличи финансирането на полицията. Това бяха информациите, върху които наблегнахме в нашия обзор на седмицата.